Тази песен е направена за Онур и за неговата майка, която е тежко болна, като иска да й каже, че винаги ще бъде до нея дори и на небето. Обичам те, майко. Боже, помогни ми. Защо точно майчицата ми наказа? Цял живот за всички добро е правила. Чуждите деца като свои обичаше, а днес от болка очите си затваря. Не ми вземай, майка ми, Господине, още. Кой ще ме чака на прага посред нощите? Кой ще ме прегърне, когато светът ме предаде? Кой ще нарече името ми с любов? Казва, че мъжете не плачат, но тази вечер аз плача като дете. Защото виждам как майка ми страда и си отива, и душата ми се къса на парчета. Умирам, умирам. Да можех болката и да взема в себе си, да легна аз на нейното място и аз да умирам. Само тя да отвори очи и да каже: сине, тук съм, не плачи. Боже, чуй ме, няма по-тежка присъда от това да гледам майка ми безсилна и да не мога да й помогна. Тогава и най-силният човек пада на колене. Сълзите ми стават по-тежки от камъни. Не искам богатство, не искам и дом. Искам само майка ми да стане и да каже: добре съм, но съдбата мълчи, а сърцето ми крещи. И всяка нейна болка в мен като нож кърви. Хората казват: бъди силен. Как да бъда силен, когато майка ми страда? Как да се усмихва, когато очите й са пълни със сълзи? Как да спя, когато тя не може да заспи от болка? Майко, ти ме научи да ходя, ти ме научи да обичам и да прощавам. А днес аз стоя пред теб безсилен, с празни ръце и с счупена душа. Ако можех, бих дал годините си за теб. Бих дал усмивката си, мечтите си, живота си. Защото човек може без пари, без приятели, без богатство, но без майка сърцето му остава сираче, дори да е жив.